колата наистина изглежда уникално. Здравейте хора, това го записваме за 15-ти път. Така, сега. Ще има малко Core content, car content ще има, нека аз Ще има продължа. малко car content. Малко така изненада с един корвет и сме решили да ви вземем заедно с нас на нашето приключение тази вечер. Включване от звука на колата, 100, 200, 200, 300 и така нататък. Шегата на страна ще ви снимаме някакви неща допълнителни, така че да. Това видео трябваше да се базира на изненадата, която правя за Дарал. Едно самостоятелно включване. В момента Йордан отиде да се повози за едно кръгче. След това ще се кача аз. Аз бях почти на 80% сигурна, че ще ми изненадва с нещо такова. Там беше замазала една история, която няма да лъжа, не беше толкова зле, обаче просто го познавам много добре. Ето я колата. Не, че много се вижда, понеже е леко тъмно. Но важното е, че всичко е точно. Малко светлина, колкото да може да се види. Колата шуми, какво шуми? В нея съм. Чуй. Даже не ви снимах, но... Да. Дай пак. Ама да, наистина е почна. Шумна е. Дай пак лекичко до 3, до 3,5. Опа. Сей, че за малко да вървиш повече от целиката.